И здравейте хора, добре дошли в четвъртия епизод в Minecraft Team Extreme Parkour. Днес продължаваме с това ниво, което много рейджвам на него. По-скоро на това паркурка. Ако се чудите, този клип го снимам веднага след като пуснах да ще качва ония, защото знам, че клиповете се качват необавно и няма смисъл да чакам толкова. Пък и бях доста време отсъстваш от YouTube, не съм качвал клипове и трябва да наваксам някакси. Така че може някой път да снимам по няколко клипа в един ден. Особено сега, като имам повече свободно време. Мога на седмица да качвам по много повече клипове вече. Ако ме даде да спринтя. Много благодаря, Майнкрафт. Оп. Сега. Пръсти на W Run. Гледайте, даже има мъчен, че има убива. Какво по... Не трябва да се ядосвам, ама гледайте го, Дрин. Гледайте как лаги. Това е най-малкото FPS, с което съм вървяла в момента. До сега. Гледайте! Връщаме обратно. Това май ще стане повече рейч, отколкото в първия епизод, де говорихме за Моджанг. Моджанг ли, не ми пука. Говорихме за моджанките, тъпите апдейти, де гличват всичко. Оха! Скоро ще има протести в Roblox, когато ще почвам да правя тия клипове. То вече има протестите, не че няма. Има протести в Roblox. Почна да правя клипове. На игра, която играя. Скоро може да добавя. Един мой гост ютубър. Не знам дали го знаете. Dark Side of the Internet се казва. Има 2 видеоклипа. Има много гледания на тях. На единия почти има 100 гледания. И някой път може да го добавя в разговор с него да играем Roblox. Защото ние това правим. Или Dinosaur, ние двете ги играем. И скоро ще има линк за канала му в описанието на видеото. Когато го добавим, ще слагам линк към неговия канал, за да го посетите и да се абонирате за него, ако искате ли. Най-накрая. Къде трябва че да? Тук, о. Това е Invincible. Тука. О, не. Мразгите по едно блокчета. О, добре. О, как лагва. Върху Soul Sand. Ти знаеш какво е Soul Sand, нали? Знаеш, че него не може да се скача, защото те забавя. Супер много, нали? Нали го знаеш това, бе? Team Extreme.
Ако го финишна с 57 дета за 8 минути. Аз имам 122. Гледайте го, бе! Ти май са бъзика, ти май са гаври с меня. Айде, дет. Случайно да ме... Да, ако се чудите първо да влезете в този сервер, трябва да минете един тест, който аз го експлойтнах малко. Тоест записах се всичките правила на един лист, просто гледах от тях докато ми правиха теста дали си чел правилата. Някой път можете да ги научкате, ако ви мързи да пишете, естествено. Къде трябва да се отиде оттам, бе? Ама по enchanting table. Много съм зле. Овърджъмпна! Това е най-готиният паркур обаче, как са го направили. Специалните блокове да ти дадат специални ефекти. Например, на някой може да се катериш, на другия слизаш, така. Други пък ги бутат даже, които най-много ги мразят, защото докоснеш го и той те изстрелва на милион километра. Малко таразам тук. Гледай. Куп. Да, някакъв се направи ревю на канала. Виждате, хора, когато правиш ревю на канала си, нали, ви киква от сървъра. Така направих един път нарочно. Проверя дали става. Трябва да го направите 10 пъти и ще ви изхвърли просто. Ето, половин час и го играя това ниво. С 145 умирания, 146 и 147 и не мога да го минавам. Пък другите някои съм ги минала за 15 минутки. Хора, това е най-рейдж видеото на света. Съжалявам, че сега са толкова късички по 10 по 15 минутки видеята, но ако помогнете, ако се абонирате, да ми станете абонати, ще мога повече време да ги правя, защото сега с толкова абонати, колкото имам вас, мога само по 15 минутки да ги правя, но скоро мога и повече. Ще мога. Ако вие се абонирате, ще ми помогнете да правя по-дълги видеа, така ще мога вече да си изтегля програма за редактиране и да слагам музички, ефекти, да мога да отрязвам някои части, да не ви мъчат. Да ги гледате, само как фейлваме, да се прибиваме. Как някакви педо. Това чудо тук не мога ли да го читнам? Мразя е така, като ме оставя долу и не ме връща. Защото там... Ето, виждате за какво става дума. Виждате за какво става дума. Ето защо рейджвам толкова. Защо вече не харесвам толкова Майнкрафт. Виждате. Даже сега в тази нова версия 1.10 да добавя... Спираме ефекта във въздуха. 1.10 да добавяха и не ти показва даже, че ти свършва спида. Защото отгоре не ти мига, като ти свършва. Не да знам, ако вие виждате, че мигам, просто пишите в коментарите, защото аз явно съм сляп. Или просто, защото не гледам, защото трябва да гледам тъпия паркур. От коя става интересна дума за този паркур, като махнете пар. Защото така се чувствам, такова искам да му кажа. Просто няма да е. Така, знаете какво става, YouTube го прави. Мразя го това. Сега представете ли си, хора, да падна и да ме върне обратно на Заря в миналия чекпоинт. Гледай го.
извадя спейс от клавиатурата някой ден аз. Но най-накрая ще се фърля тази клавиатура в стената, ще купя една нова. Ма стане след 200 години, защото скарам 4 стотинки на година. И ако искате да ви кажа някой път как да изкарвате пари от YouTube, пишите в коментарите, мога да направя и въпроси и отговори. Пишете ги долу в коментарите и аз ще извадя най-добрите от тях и ще отговоря. Но там е въпросът, че аз няма да отговарям предварително, да се изненадам какви са въпросите. Само ще ги избира и ще отговоря направо в самото видео. Скоро ще почна и влогове да вкарвам в този канал. Няма да е само гейминг видео, ще снимам влогове. Да видите какво става. Това ниво мисля, че ми отнема твърде много време да го мина. С 200 умирания. И продължавам даже. Това е много гадно. Хайде бе. Ето, прескачам го. Или няма да се кача на него, или ще го прескоча от другата страна. Еми хора, мисля това да е за този клип. И ще се видим в другия епизод. Чао!